Поздравявам, че всички вие в края на работния ден не сте вкъщи на топло, а сте тук, за да заявите: да, знам, това е възможността. Благодаря ви, че всички не сте се прибрали на топло вкъщи и сте тук да заявите гражданската си позиция, а всички знаем какво ни е довело днес тук. Предложения бюджет за 2026 година от правителството. Най-общо казано, този бюджет прехвърля тежестта върху бизнеса и работещите хора. Този бюджет, неговото послание към всички нас е: работете, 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 а ние ще се облагодетелстваме. Ще захранваме държавната администрация, ще захранваме репресивния апарат, а вие работете, пчелички, и обеднявайте. Живейте в феодална държава като васали. Срам е, че допуснахме това. България никога не е била по-богата от този момент. И те не е разполагала с повече финанси и средства. И те искат парите на бизнеса. Едрия, средния, малкия. Искат го по начина, по който през 90-те се плащаше данък спокойствие. Те искат нашите пари. Те искат бъдещето на нашите деца. Ще им го дадем ли?